първи път сте в България. Как се чувствате? Много ни харесва България. Все още не сме успели да се запознаем с София. Надяваме се да ни се отдаде възможност да се разходим и да попътуваме, за да се запознаем с страната ви. Тази суматоха, която е около вас, която се и вие сте все пак доста млади, на 16-17 години. Как ви се отразява това на детството, на личния живот, на приятелите? Просто си живеем. Правим това, което искаме да правим и за което сме мечтали. Всички наши приятели и близки ни подкрепят. За личен живот нямаме много време. На месец имаме по 26-27 концерта. Също така се занимаваме усилено с танци и учим английски. Кой ви пише песните и пеете ли на плейбек? Нашите песни са изцяло за нашия живот. Пише ги продуцентът ни. На плейбек пеете ли понякога? Налага ни се да пеем на плейбек, защото правим едно шоу. Танцуваме през цялото време. Ако не пеем на плейбек, ще се задъхваме. Искате ли да кажете нещо на българската публика? Елате на нашия концерт. Ние ще направим всичко възможно, за да създадем любов в сърцата ви, защото много ви обичаме. Моите пожелания са аналогични, просто бъдете щастливи.